Всички здравейте! Сега аз съм пробвал рибата на моята баба. Ние сме във баската столица Билбао и днес ще приготвим едно емблематично тяхно ястие – треска в сос пил-пил. Да не се бърка с соса пири-пири, който се прави от чушките пири-пири, които са лети. Пил-пил е нещо като бубук-бубук, т.е. ние ще готвим тази разкошна риба треска, която купихме прясна на практика много бавно и много дълго в олио, което ще бъде на ниска температура. Започваме, ние сме без рукола. За начало ще нарежа 3 скилитки чесън на много тънки слайсове и ще заграя маслото. Това са около 200 мл зехтин, който ще сложа в тигана и ще го заграя на 3-та степен. В общини смисълът на това готвене е, че всичко се случва много бавно, температурата е ниска и от соковете, които рибата ще пусне, ще се получи нещо като емулсия, ще се получи нещо буквално накрая изглежда като с консистенцията на майонеза. Чесън се използва за овкусяване на маслото. Тази рецепта много често се приготвя с солена риба треска. Ние в случая имаме късмета да сме близо до рибния пазар и да можем да купим прясна, но може да се използва и с солена риба треска. Тогава, разбира се, не трябва да се слага никаква сол, защото ще стане прекалено солено. Малка част сол се слага и в мазнината. Рибата, както виждате, е разкошна. Сега ще попия излишната влага. Това е филе от риба треска. Ще го направя на порции. Първоначално ще сложим чесънът. Когато чесънът пусне своите сокове, ще го извадим и ще сложим рибата да се готви да се сотира буквално в това олио. И слагам вътре чесъна да се запържим. Трябва съвсем леко да покафенея и намалявам котлона. Ще работим на 3-та степен. След като извадите чесъна, на негово място слагате парчетата риба. Тъй като температурата в момента е ниска, съответно рибата няма точно да се пържи, а ще пусне соковете си в тигана. И я оставяме, докато не се плават такива бели петенца в олиото. Тъй като рибата е много крехка, когато обръщате от другата страна, трябва да сте много внимателни, защото това е риба треска, знаете, месото е изключително финно. Тя се готви просто за толкова кратко време. Погледнете, на практика рибата ни вече е сготвена. Но ние трябва да я оставим още малко, за да можем да се приготви самият сос. Ако сте учили правилната температура, ето това е желатинът, който рибата пуска от месото. Това е, което трябва да се получи, тези бели петна и въобще да излезе желатинът на рибата, за да може след това, като го разбъркаме, да се получи този сос. Рибата буквално ще се приготви за 4-5 минути, затова внимателно извадете върху хартия за печене, когато е готова. И сега трябва с леко разбъркване да превърнем соса в емулсия. Това ще отнеме известно време. Включете тигана и продължете да разбивате. Погледнете колко гъст стана соса, когато се охлади и продължихме да го разбъркваме. Това е, което търсим. И сега ще залеем приготвената риба с него. Вижте колко е гъст. И сега, понеже това е испанска вечеря, която приготвяме, трябва към нея да има още няколко допълнителни ястия. Едното, разбира се, са пържените картофи. Аз не знам защо те не слагат лимон в този сос. На мен много би ми харесало с лимон, но разбира се, това е така се приготвя. Отгоре, върху самата риба, се слагат препържените трохи от чесън. И така обикновено се сервира. Сега ще направим едно предястие. Имаме една страхотна гъбо, която ще нарежем на филийки и ще изпържим с малко масло в тиган. И другото нещо, което ще приготвим е чушки падрон. Нарязвам гъбата на такива слайсове.
Това са ето тези чушки, които са сладки чушки, въпреки приличат на люти, но те са сладки чушки, които се пържат в малко захтин и сол и съответно могат да бъдат овкусени също така с оцет. Сега отиваме да приготвяме първо гъбата. Гъбата ще я сотираме в масло. Слагам едно парче масло в тигана. Реждаме гъбите в тигана. За да направим чушките падрон, слагаме около 2 супени лъжици захтин в тигана. Слагаме малко сол. И когато загрее, ще добавим чушките и ще ги готвим под капак, за да не пръска много. Ще подправя гъбките с съвсем малко черен пипер и малко сол, едро смляна, както и чушките падрон. Те са уникални просто. Това е нашата испанска вечеря, която приготвихме. Сега слагаме масата. Рецептата се получи уникална, още не мога да се нарадвам на риба, треска, пили-пили, кот пили-пили по баска рецепта. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безруко. Довиждане! Това е много вкусно. Това е на вкус как... Не знам. На много вкусна риба. С вами беше Безруко. Всем чао-чао!